Здравейте, дами и господа! Темата или продължението на видео материала от мен, от студиото на Group Double Media. В момента се намирам в България. I speak Bulgarian, ще говоря на български. Като два коментара от моя страна, и не вземам естествено страна, като пациент, като консуматор, като потребител и естествено като един от клиент и продължението, трета тема, агент. Каква е разликата? Ще бъдат, казах, две. Бонус една за думата агент. Икономическа тема, първа, втората е медицинска тема и трета е изречението агент. Или по-точно какво представлява самото наименование агент и кой за какво си мисли, като продължението в следващия видео материал. Гледайте го, качвам го чрез часовник, естествено днеска, кога? На 28 октомври 2022 година. Гледайте в втората част на днескашния ден или вечер, тъй като в мен съм в България, не съм в чужбина и ще продължа с тема, която е вградена вътре. От тема, по-малките ми коментари, ако мога така да допълня, пътната безопасност, където ще я свържа с чудовището или кръгла нула или отличник с обяснението. Приятна вечер ви пожелавам или приятен ден.